Толкова си фалшив, колкото пак е жив. На стабилни силни филми доста си игрив. Гангста шита е блив, по него ще рухвам. Рима след рима, пошеваш и го пуквам. Виж се, аз съм този, който чува петела и който вижда добре, като чите на орела. Как са нещата в шибаната рап система. Не дава много, защото на сериозно кой ме взема, а просто го правя, защото така се знае. Това ме прави силен да не спра да мечтая. Вярвам в себе си, защото адски се старая. Забавлявам се живота и така до края. Наистина го правя, трябва ли да се кълна? В какъв да се превърна? Че да те пленя, без да нараня някои ваши чувства. Всички са добри, но не виждам изкуства. Скива и суфлира ти думите, вей, и пак чакаш схемата да те огрее. Но няма да стане, аз казвам ей те. О, направо показвам ти клей. Кой води по точки, кой ще си ходи? Зародиш си още при мечките бродиш. Не можеш и виждаш и се тревожиш. О, имаш още много да ни гониш. Имаш още много да ни гониш. Имаш още много да ни гониш. Джанка на брат ми. Жорката. Чао. А? Не. Трябваш доктор Древека, защото той прави...